Десетки момичета от столичния квартал Факултета се явиха на кастинг за най-новия филм на режисьора Камен Калев. Главната роля в френско-българската продукция на режисьора на Островът и източни пиеси ще бъде поверена на момиче от ромски произход. Филмът е с работно заглавие с лице надолу. Пореден ден Камен Калев търси новата Летисия Каста в ромските махали. Трябва да може да говори ромски. Трябва да има темперамент, който също трябва да пасва на тази роля. Но самото момиче, което се явява, не трябва да има някакви специални таланти. Тоест, тя не трябва да идва с самочувствие, че е актриса вече. Голяма част от явилите се кандидати обаче не говореха ромски език. Знаеш ли ромски? Разбирам, но не мога да говоря. Драга е на кастинг за втори път. А защо толкова искаш да станеш актриса, че два пъти дори идваш вече на това ми е мечтата. Виждам от сериалите. Качва бари звезда. Това означава? Ще стана звезда. Бъдещите таланти вярват, че ако бъдат избрани, ще получат висок хонорар за ролята си. Колко пари си мислиш, че ще взимаш като актриса в този филм? 3000 евро. Въпреки старанието на кандидатките, кастингът продължава още месец. За BTV новините, Теодора Трифонова.